Открий вълшебството на любовта и светлината. С Lumileps – очарователните домашни любимци, които светват с целувка. Приятели в игрите през деня и през нощта. Те показват любовта си и със сладки звуци. Уау! Това е любов от първа целувка. Има 8 очарователни Lumileps за събиране. Време ли е за лягане? Целуни ги за лека нощ, за да светят за теб. Lumileps – очарователните любимци, които светват с целувка. От Felix Toys.